Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Dark Lord BG и днес ще играем в Hypixel. Да. Така. Ще поиграем малко Skywars първо, след това ще поиграем такова. Hunger Games. Да, Hunger Games ще играем. Така, обирам на бързо честовете и максимално бързо ще се опитам да снимам до средата. Така. Ще добавим, слагаме се армора. Тук нещата. Как вече някакъв дойде да ма бие, бе, хора? Окей. Как? Да. Ще почвам да би. Окей. Дайте пак, защото аз това не го приемам. Така, соло. Ще играем баскетбол. О, две легендарки. Не легендарки, мога да не пък. Сега ще може би ще ми е хубаво. Така, дайте да се почвам тук. Там да се направим път до тук. Избутаме ето този. Ще умра, бе. Така. Отим това. Коба. И това. Така, нали, поне не сме умрели. Готов на убит. Окей, ще вземем. Не можем да се вземем тук. Както ето тук имам соус и с 10 соус може да си вземем едно такова. Един кит или нещо подобно. Така, айде Кит Хънтър ще бъдем, защото е горе-долу добре. Пък и съм горе-долу добър с лук. Така, този път добре неща има. Така, няма нищо. Блока честно нямам, бе. Блок. Стига де. Ето какво направо. Ето всяко му лаги Майнкрафт. Но имаше хубави айтеми. Това ще отидем там. О, така. Не също ще отидем по средата ли? Не. Отидем тук, защото май има някакъв отчет. Или пък не. Така, Protection 3 са. Свършиха ми стрелите, има късмет. Така, това е добро. Така, долу има чест. Надявам се той да не го е видял. Не го е брал, да. Така се отивам с убийствен. Къде си, ей?
Добре, явно то ме разиграе. Или пък след... Опа. Сериално това. Така. Кой? С нея топка на целят. Как те подяват? Аха, ето. Стига бе, че... Бе, май тези двамата са тим, че ли? Хай там е чест, че отим да го видим. Много често е малко след 10 секунди се разсилват. Това ще е по-добре оберем това. Той го е взел. За кого да пиша, като той се разсилнаха? Като често няма нищо, което ми трябва. Окей. Това в момента ме е страх да не мога бутна. Тишо ти. Кой бе? Да, тук пък имаше Блейз. Може да го пием? Май. Ако някой не знаят, може да убиете Блейз с снежни топки. Тук идва. Не е добре. Не, той Блейза, така. Точно мен, как мога да се... там на моето островче са се разфилмали също честовете и там. Ние пък събере да отидем. А пък може да съберем хубави ресурси, може би. И тази водица ще се хлоя така. Аз ли... Така ще го рейтим така. Добре, май бих. Добре, би трябвало да съм бил. Изписваме. Така да вземем един кит от следваща. Майнинг експерт. Дайте нещо. Окей, да отиваме на следващата мини игра. Blitz Survival Games. Ще поиграем. Така, тук започваме след 15 секунди. Окей. Така без кил съм. 5, 4, 3, 2, 1. Така, селектор. Окей, айде. черный. То няма. Айде. Колко секунди? 10. 5, 4, 3, 2,
Но, почваме. Така изгледаме преди да сме умрели. Ще убием това, да не вземем броната, защото като има много хубаво. Трябваше да се изключа тъпите опити. Що веднага правилно изключвам? Така, ако се чуете с коя програма записвам и с коя обработвам, снимам с Fraps, което ми прави леко големи гигабайти, но след това, като обработя с Camtasia, горе-долу по-добре става гигабайтите. Така, ти умри, моля. Така. Биеш този тип до последно. Така, стишим ядеките след една секунда. Както виждаме някакъв. О, той твърде опти. Май, да. Изпъсвам много къв. Па и в момента, ако беше убил някакъв друг, така ще аз не почуя да го пусна. Но окей, да почваме друга игра. Това не се случва опциите. Мисля, че казах опциите вместо тук. Само да ви намеря къде бях. Не, знаете ли какво не пречи толкова да на някой друг малко повече. Значи няма този. Това дух не играе. Добре, дайте поне, ако можем да се намерим. Почваме. Окей. Секунди. Това е почваме. Така 5, 4, 3, 2, 1. Така хубаво, че никой не идва. Не, всъщност май идва един. Да ме дойде, бе. Тук не могат да се хвърлят таковата ми. Мисля, че в един от серверите можеше да се хвърля в Mineplex или Hypixel. Аре, ба. Какво? Падай, умира. Не. Искам бомбаронията му. Така, това да изгледам по-допълнителен. И така. Да издадим титани. Обаче хубаво ето ми взех от началото, например, Protection на Sexpen. Къде пак? Добре, тук поне нещо по-едно не спадне. То много често. О, резистанс. Това ще е добре. Ще почнем да го бием. То е много голям такова. Окей, така, тренавам, че губя, ама... Не всеки е първ. Окей, тук ще почнем, ще влезем тук. Нека докато чакаме, нека видим къде са ни облаците.
Добре. Аз ляп ли съм? Или наистина не мога да се наред така? О, тук съм много гадно място. Ето, всеки е на гадно място, течо. 5 секунди. Details. Окей. Мисля, че е това. Не. Окей, така да чум. 3, 2, 1. Как ми го взеха, бе? Как? Нали ги държах? Стига. То ми взе. Пъското. Имам си похла. Така в момента трябва да го бия в меч или в този част, ако го е изправено. Само отваря вратата и бягам. Не. Аре, не, нямам нищо. Помощ! Къде? Ще му лагам. Хубаво. Поне не ми избяга малко. Добре, ако отворя често, намеря бързо такова меч, ще е добре. Да. Добре, как мога да станеш толкова бързо айронка, бе? Това е невъзможно. Не. Така ми се струва само. Окей, пак тук. Това се нарича пречистка. Така. Почваме от спална. Ай, 3, 2, 1. Окей, ай, кайт с ликото. Тези 20 секунди. Окей, няма да я намерим. Така, това ще е последната игра в метъм, или ако е много кратка, още една. Брат съм исках, това друго не ми трябва, тръгна да бягам. Тук дълно да има нещо. Така. Някой чест тук. Окей, да. Как ще изправим, бе? Не тук що дойдох. Да, ще някой. Доколкото да. Тук е 100% той ще е изправен. Не се слушай. Не. Експеримент да сложим отново. Така ще вземем тези. Ще вземем тези. Малко не са ограбени. Окей, правя да ми прави по-голям ден, че това меч. Окей. О, тук много яко го направили като стол. Тук някой е бил вече. Тук моля лезал тук не. Горе-долу добра броня. Тук умират като рептил от Mortal Kombat. Така, между другото, може би ще почна проекция на Mortal Kombat 9, но на 10 няма мога, защото пробвах и лагаше. Така, мисля, че Protection по-добре чаем, мисля. Доколкото знам, голда и ледъра са еднакви.
Една кафарня да има. Като те да почнат, може да изкараме тук. Така, защото ако намеря някакъв случайно така, нещо паралел. Примерно, парадата, нещо. Така, тук е нищо. То е чест. После как ще се изкара. Добре, защо този е пълен, то се прави самоврето? Що пълнен се прави, някой се прави. Ето, пример, то си има нещо, ама аз вече го имам, тъй че ще го взема за заряда някой друг. Теят матч почва след 20 секунди. Значи ми трябва... Да, значи аз няма участвам на 9 мача. Как бе? Добре, откъде ме виждате? Как ще толкова бързо? Дайте последна игра. Ще почакам някой да ме инвайтне. Не, всъщност, хора, това ще е епизод, надявам се да харесало. И чао.